Здравейте с втората част на предаването Общество и право, уважаеми зрители на телевизия СКАТ. В нея ще разгледаме два въпроса, които са взаимно свързани. Първият въпрос е свързан с опасенията на някои анализатори за това какво би се случило, ако Конституционният съд се произнесе по делото за промените в Конституцията, че тези промени са противоконституционни и в частност какво ще се случи с служебното правителство, ако специално тези разпоредби бъдат обявени за противоречащи на основния закон на страната. Означава ли, че ще настъпи конституционна криза и че България няма да има правителство? Отговорът краткият на този въпрос е не. Не означава това. Конституционният съд, ако прецени, че въпросните разпоредби, свързани с формирането на служебен кабинет, са противоконституционни, може в мотивите на своето решение да окаже какви са правните последици. В теорията към този момент се застъпват две мнения. Едното е, че в този случай, както към всеки друг закон и към закона за изменение и допълнение на Конституцията, следва да се приложи решение номер 3 от 2021, който казва, че тези промени в закона, които са обявени за противоконституционни, спират да се прилагат и те не са за место от старата уредба, а народните представители трябва да приемат нова уредба. И основният въпрос в тази хипотеза, защото в другата е ясно, ако се възприеми тезата, че това е особен закон и решение номер 2021 не се прилага за него, ще се върнем към съответно старата уредба, предхождащата, която случва със служебното правителство и че служебното правителство ще бъде назначено от президента. Какво ще се случи обаче в хипотезата, която разгледахме, когато се възприеме от Конституционния съд тезата, че този закон е като всеки друг закон и съответно към него ще се приложи решението на Конституционния съд номер 3 от 2021. След като бъде обявено за правно нищо, промяната свързана със служебното правителство и след като на този етап, като че ли все по-трудно да се формира каквото и да е конституционно мнозинство в 50-то Народно събрание за уреждане на тези въпроси, какво става? Правителството, което в момента управлява с премиер Димитър Главчев, продължава ли да е легитимно и какво се случва, ако прием, че не е? Всъщност, моят отговор на този въпрос е, че всъщност правителството на Димитър Главчев ще продължи да управлява в този случай като законно назначено от президента на републиката, тъй като към момента на издаване на указа за назначаването на действащото правителство тази уредба не е обявена за противоконституционна, а както знаем, решенията на Конституционния съд действат занапред. Тоест, нямат обратна сила и няма как с обратна сила да бъде заличена легитимността на назначаването и оттам нататък и на действието на това правителство. Дотолкова доколкото то е легитимно, то ще продължи да упражнява функциите си в този случай до момента, в който съответно народните представители приемат промени в конституционната уредба, съобразени с решението на Конституционния съд или респективно до избора на редовно правителство. Така че на всички, които истерично смятат, че ще настъпи конституционна криза и едва ли не ще изпаднем в хаос и безвремие, е редно да кажем, че нямат основание за това. Логиката на конституционния законодател е, че правителство има, то е легитимно, тъй като уредбата, по която е назначено, не е обявена към момент на назначаването му за противоконституционна и то продължава, както казахме, да изпълнява функциите си или до приемането на нова уредба, съобразена с решението на Конституционния съд или респективно до избора на редовно правителство. Така или иначе обаче, каквото и да се случи с решението на Конституционния съд по отношение на служебното правителство,
50-то народно събрание продължава да осъществява функциите си, поне до момента, и съответно, рано или късно, трябва да се вземе със своето основно правомощие, именно изработването на закони. Кои са най-належащите закони, останали от предишни народни събрания, включително такива свързани с прослутия план за възстановяване и устойчивост и с започналите реформи в съдебната система, реформи свързани с приемане в еврозоната, а и в така нареченият сухоземен Шенген. Законът за въвеждане на еврото беше приет от Министерския съвет и би следвало да бъде внесен в Народното събрание, след което, след формирането на постоянните комисии, което пък ще се случи след приемането на правилника за организация и дейността на Народното събрание, този закон трябва да бъде разгледан от ресорните комисии, най-вероятно водеща комисия, в този случай ще е комисията по бюджет и финанси, и съответно да бъде приет. Защо? Защото той урежда основните последици от въвеждането на еврото в България. И дали това ще се случи 2025, 2026 или 2027 или някъде по-нататък във времето, е необходимо от сега да има ясна уредба, която да указва на гражданите и на бизнеса стъпка по стъпка какво следва да предприемат те, какви са техните права, какви са техните задължения и какви процедури ще се прилагат във връзка с въвеждането на еврото в България. На следващо място вече се заговори и бяха внесени от страна на Продължаване промяната на Демократична България процедурни правила за избор на Комисията за противодействие на корупцията. Знаете, че настоящият състав на Комисията за противодействие на корупцията и за отнемане законно придобито имущество, която поради спрения избор на практика на два отделни органа, както това трябваше да се случи съобразно приетите промени през есента на 2023 година, изпълнява функциите и на двете комисии, т.е. бих казал, че нейните членове действат в едно двойствено качество. Не искам да използвам темата, нали, шизофренно, тъй като те изпълняват функциите и по противодействие на корупцията, и по отнемане на законно придобито имущество, и по установяване на конфликт на интереси. Какво ще се случи и дали тази прословута комисия за противодействие на корупцията най-накрая ще бъде сформирана, ще бъде отделена нейната дейност от комисията по отнемане на законно придобито имущество и ще бъде формиран съставът и на двете комисии, така че те да заработят както предвиждат промените в закона за противодействие на корупцията. И ще бъде ли всъщност приети закон за отнемане на законно придобито имущество, тъй като в преходни и заключителни разпоредби на закона за противодействие на корупцията имаше срок за това. Този срок очевидно, че няма да бъде спазен. Въпросът е дали в рамките на това народно събрание този закон изобщо ще стигне до разглеждане в пленарна зала. Тази антикорупционна реформа в кавички е една от реформите по плана за възстановяване и устойчивост, която е свързана с отпускането на средства за нашата страна. Средства, които трябваше да бъдат за преодоляване на последиците от пандемията от COVID, но на практика се оказва, че явно по неведоми за мен пътища, формирането на две комисии, едната за противодействие на корупция, другата за отнемане на законно придобито имущество, е свързано с преодоляване на последиците от COVID-кризата. Друг закон, за който се говори отдавна и който беше на старт финалната права в приключилото безславно дейността си 49-то Народно събрание, е така наречен закон за личния фалит. Той е
свързан с отново с тези 650 милиона евро, които трябва да се получат по случая план за възстановяване и устойчивост. Аз отново ще задам риторичния въпрос. Каква е връзката между законът за личния фалит и преодоляването на последиците от COVID-кризата само и единствено тези, които направиха тези нововведения в плана, могат да ви отговорят. Факт е, че с този закон буквално влезе в девета гуха, казано метафорично. В 49-то ново събрание той беше приет на първо четене. Започна неговата подготовка за второ четене в Комисия по правни въпроси, но практически не се стигна до това второ четене. Едно, защото беше предсрочно прекратен мандат на 49-то ново събрание, но дори това да не се беше случило, се оказа, че този законопроект е толкова нескопосано написан и внесен от Министерски съвет, че депутатите особено много се затрудниха в това да изправят пропуските и недостатъците му до такава степен, че не успяха за краткия живот на 49-то ново събрание да приемат на второ четене този законопроект. Сега, в 50-то ново събрание, както ви е известно, не се продължава работата по законопроекти, която не е завършена в предходния състав на Народното събрание, а всичко започва от начало. И сега този законопроект трябва да започне да бъде гледан от начало. Ще остане ли време за това, никой към този етап не може да каже. Приемането на промените в Закона за съдебната власт. Законът за съдебната власт обаче, който е изцяло нов и който предстои да бъде приет от Министерски съвет, след това внесен в Народното събрание, е закон, който обаче е пряко свързан с решението на Конституционния съд по така наречената 6-та поправка на Конституцията на Република България. Дотолкова, доколкото ако промените в главата съдебна власт бъдат обявени за противоконституционни, то голяма част от философията и от разпоредбите на новия закон за съдебната власт ще се окажат също в противоречие с основния закон, тъй като те следват онази философия и онази буква на конституционни промени, които се случиха в края на миналата година. Тоест, ако бъде форсирано приемането на този закон, може да се окаже, че изначално той няма да работи, а ще бъде противоконституционен, което пък може много сериозно да затрудни работата на съдебната власт в България, защото големи негови части могат да се окажат противоречащи на българската конституция. Може би не случайно, затова и Министерството на правосъдието не е внесло все още в Министерски съвет закон за съдебната власт да бъде гласуван. Нещо повече, в хода на законодателната процедура до момента, въпреки че беше удължен и срокът за правене на предложения между първо и второ четене, беше направена обществена дискусия с заинтересованите страни, с магистратската общност в съдебната палата, с участие, разбира се, на Министерството на правосъдието, се оказа, че критиките и въпросите са много повече, отколкото положителните отзиви, които може да се каже, че почти липсваха. Както знаем, реформа заради самата реформа не е съгласувана и по никакъв начин не е възприета от магистратското съсловие. Няма как да поработи и няма как да даде необходимите резултати и това, което са цели. На Народното събрание му предстои да избере 79 членове на различни регулаторни органи. И те се увеличават, както се казва, буквално във всеки изминал ден. Става въпрос за общо 17 институции. Аз няма да ги изборявам всичките. Ще посоча само някои от тях.
Такива са Комисия за защита на конкуренцията, Комисия за защита на личните данни, Комисия за защита от дискриминация, членове на Комисията за енергийно и водно регулиране, нови органи като Висшия прокурорски съвет, Комисията за противодействие на корупцията, за която вече стана дума. Съответно, предстоят да изтекат мандати на председателя на Икономическа и социален съвет, на един представител на Народното събрание в Конституционния съд и на подуправителят на НОИ. Тези въпроси също ще стоят на вниманието на народните представители, ако, разбира се, им стигне волята и времето да започнат да попълват тези мандати. Защото факт е, че сега действащите членове на всички тези органи са с отдавна изтекал срок на правомощията и единствено благодарение на решението на Конституционния съд по отношение на що се отнася до Висшия съдебен съвет, дава основание те да продължат да упражняват тези свои функции без някакви други съществени последици с оглед отчитане на правната сигурност и съхраняване на общественият интерес. Не за нещо друго. Така че доста сериозни закони следва да бъдат и законодателни актови действия следва да бъдат предприети от страна на родният законотворец и ще видим в следващите седмици на база и на това дали ще имаме съответно редовно правителство или не, какво ще се случи с въпросните законопроекти и попълване съставите на регулаторите. Трябва да отчетем и още един закон, който е свързан с прослутия план за възстановяване и устойчиво, закон за защита на лица, подаващи сигнали, който търпи критики от страна пък на Европейската комисия и евентуално следва да бъде коригиран. Той отново е свързан с плана за възстановяване и устойчивост, т.е. отново закон, който няма нищо общо с последиците от COVID, е обвързан с получаването на пари за възстановяване от COVID-кризата. Всички тези въпроси ще бъдат на вниманието на 50-то Народно събрание, но само и единствено, ако се намери нужното, необходимото мнозинство да състане на правителство. При съществуващо редовно правителство, работата по тези въпроси може да започне. В случай, че подобен факт не е налице, то тогава най-вероятно 51-ят парламент ще има честта и удоволствието, в кавички, да разреши всички тези, бих казал, гордиеви възли, които стоят на вниманието и на сега действащия 50-ти парламент. Защо казвам това? Защото практиката винаги сочи, че когато се вижда, че един парламент е ялов, т.е. че той не може да изпълни едно от основните си предназначения да състави редовно правителство, обикновено желанието да се свърши конструктивна и полезна за държавата и обществото работа клони към нула. Обикновено в такива случаи сме свидетели на крайен популизъм, включително в и най-вече в законодателната сфера. Ще станем свидетели на внасяне на законопроекти, които първо нямат нищо общо с дневния ред на обществото и второ, приемането им ще има по-скоро негативни, а не положителни резултати за хората. Разбира се, остава надеждата, че колкото и малко вероятно да е, разумът ще надделее и 50-то Народно събрание все пак ще намери сили, време и желание да изпълни част от тези задачи и законодателни приоритети, които стоят пред него и по този начин да съответно да оправдае и своето съществуване. Надявам се, че този анализ ви е бил интересен.
Аз и екипът на преданието се разделяме с вас. Останете с програмата на телевизия Скат, а ние ще се видим следващата събота.